мъки. Дек съм до... Сега в момент съм до животна без право на замяна. Така те го казват. 97-ма година на 8 септември съм направил това нарушение, което потребях малко алкохол. И от 97-ма година съм тук. Убил съм там едни хора, които ми се закамваше човека и аз го... На същия ден па бях събрал малко гъби и се прибирам на вечерта към 4 часа и минал го, само го поздравих. Здравей, дядо Лия, и той, о, Дончо, той поскок идва при мен и ми казва така: Антонио, тук няма да минеш, от там няма да минеш, защото ще ти изчезне цялото поколение робство, както някога са изчезнали много народ, но се знаят кои са убийци, синове имам насекане. На другия ден, на 8 септември, отидох, взимах в едно заведение, има там Бойко Черния, взимах едно шеше лимонадо, след това си напълних за мене едно шеше лимонадо и една чаша ракия, полях и него, полях и мене. И влизам вътре, взимам дървото и почвам, аз съм само в това убийство, взимам и почвам да го млата. Преди да го млата, допреждавам го, викам, аз нищо не съм ти направил, за ти да ме заплашваш, че ще ми изчезне цялото поколение на робство, и аз взимам дървото и той чакай. По едно време очите му беха жълти, после идват черни очи, меняващи очи, меняла, той човека се менява, но кои са, що са, не знам. И после вика, чакай, аме съм Рома. Викам, аз на мен интересува кой си, що се взимам дървото и почвам да го праскам по главата, по ръцете, навсекъде, докато не ги умъртва. Адвокатите имат особена нагласа да помагат, да съпреживяват. Но аз не съм съмишленик на убийците и изнасилвачите, да знаете, макар че понякога страстно ги защитавам. Това е парадоксалният момент в нашата професия. Големият български писател Георги Стаматов дълго време е бил съдия в Кюстендил. И изведнъж го уволняват поради бавност в решаването на делата. И Стаматов на едно място казва: и най-гадният някому е мил. И той има право на защита. Това е конституционно право. Да си адвокат означава да разбираш, да обичаш и да страдаш. И за кауза, и за клиент. Аз не го питам коя е обективната истина. Аз казвам, кажи ми твоята истина. И започвам да живея с нея. Много пъти съм изпадал в заблуда и грешки, но това е част от професията. Връщайки се назад във времето, винаги в съзнанието ми изплува една личност на име Гърбев. Той беше обвинен в това, че е убил своя най-добър приятел. Започват разпитите и в един момент той признава. По-късно се установява, че не той е автор на престъплението. Но воден от емоционалност, защото аз познавах жертвата, в качеството на повереник на близките на убития, сторих един непоправим грях. Поисках смъртно наказание. По това време все още имаше смъртно наказание. За щастие, съдът го осъди на 20 години лишаване от свобода. Седмица след като Върховния касационен съд издаде решение, в което казва, че спор по авторството на престъплението не може да има, беше открит истинският извършител. Търсих начин да се извиня на този човек. И веднъж случайно го срещнах на улицата и го спрях. И му казвам, извинявай, аз постъпих много емоционално по отношение на теб, поисках нещо недопустимо. Той ме срази и ми каза, защо ми се извиняваш, ти си адвокат. Що си излезнах първия път, съм лежал в затвора и си му излезнах под гаранция, това е втория път.
За първото убийство ми дадаха 5 години. Второто убийство за тези хора дадаха ми смъртна присъда. Това смъртна присъда, как с нея, така без нея, защото... Защото тези хора са живи. Живи са. Машина, която ги възстановила. Машина има, която разпасува човек, възстановява ги и те са се живи. Кандони, ние сме живи. Аз ги виждам по селата. Като си лежи на леглото, виждам ги по селата, как се движат. Ей, вика циганиче, аз съм жив, вика жив съм. Жив съм, аз ги убивам 90-91 година ги съживяват. Аз 11 пъти в кариерата си на адвокат съм чул признава за виновен и осъжда на смърт чрез разстрел. 11 пъти. Знаете ли какво е това? Безсънни нощи. Защото аз се самообичувам и казвам, значи не можах да уверя съда, не можах да убедя съда, че не трябва да постановява най-тежкото наказание. Аз винаги търся причината в себе си и никога в съда. Много е сложно. Има нещо смущаващо и логично в наказателния кодекс. Казано е, че доживотният затвор без замяна е временна и изключителна мярка. Смъртното наказание също беше временно, но то траеше десетилетия наред и ако не беше намесата на Европейския съюз, то щеше да си остане все като временна и изключителна мярка. Същото и с доживотния затвор без замяна. Наказанията се налагат покрай всичко останало и да се превъзпита осъденият. Нуждае ли се осъденият на доживотен затвор без замяна от превъзпитание и каква полза има, ако той се превъзпита, след като не може да се докосне до тази сладка дума свобода? В Европа няма друга държава, която да има два доживотни затвора. Единия със замяна, друга без замяна. Само преди един месец бях участник в един процес в предокръжния съд в Разград. 27-годишен младеж е обвинен за това, че е убил жертвата си с цел грабеж. Съдът го осъди на доживотен затвор, но не без замяна. За мен, ако тази присъда остане в сила, той е загубен. За обществото и за себе си. По-добре е да ни съдят за прекалено великодушие, отколкото за прекалена строгост. Важното е да се накаже престъпникът, но и да бъде превъзпитан, да се спаси той за обществото.